Изгубени сред огромно стадо от зебри, които може да се наблюдават предимно юли и август, когато е миграцията на животните, позабравихме началната си цел да видим големите 5. Всъщност научихме, че има и големи 9, в които се включват жираф, хипопотам, зебра и гепард. С ни остана да видим хипопотам, леопард и лъв. Дълго се натъкнахме на група безгрижно къпещи се хипопотами. Макар на външен вид спокойни и безобидни, те са 20 пъти по-смъртоносни от лъвовете. Въпреки това, като типични туристи, успяхме да се снимаме с тях, но, разбира се, на безопасно разстояние. Саваната ни предложи разнообразие от малки, средни и големи видове животни, та дори и птици. Хапвайки предварително приготвени сандвичи, се страхувахме единствено да не се превърнем в обяд за някой друг, затова не се отдалечавахме на повече от 5 метра от джиповете. Центъра на саваната. Дойде време да се срещнем с царя на животните. За късмет или не, единственото, което успяхме да видим, е как си почива по-царски, крийки се от жаркото слънце в саваната, както правят и повечето хищници през това време на деня. Има умори се човека. Тя взема се кара човека. Тя аре бе, вижте, тя посяка Въпреки че беше в размножителен период, не станахме свидетели на това. Все пак имахме късмета да видим величествената осанка на лъва точно пред нашия вид. За съжаление, от големите 9 не успяхме да видим единствено леопард, но саваната компенсира това със зрелище като филм от National Geographic, който се разигра между малка газела, чакал и гепард. Въпреки усилията на цялото стадо да спасят малкото газелче, накрая се появи гепарда и то стана жертва на природните закони. Ето да, тя уби малкото.
След тази сцена посетихме и местното село на Масаи. For communication. This is home. Where is the battery? The battery? Oh, okay. The battery is here. While the no charging, no, it's wireless. So we blew through here. The sound can hear it in very far distance away from here, 10-15 kilometers away from our home. People hear the sound, then they run to come and hear what the horn blowing for. It have two different sounds. It have good and it have danger too. So we normally use for two ways too. We use for music and to give out information. The warriors are ready to welcome you into our home. So set your cameras. First, let's hear the sound. So this sound, it's signal. It's like a signal to signal them to start the dance. So you can just move up there. Масаите са номадски племена, обитаващи тези земи. Те имат интригуващи култура, бит и традиции. Например, в миналото броят на жените, които може да има един мъж, се е определял от броя на убитите лъвове, като главата се е носила за трофей. Дядото на всички от това племе е бил рекордьор с цели 16 жени. В наши дни убийството на лъв е заменено с жертвоприношение на крава или бивол. Убийството на животно в резервата се наказва с доживотен затвор без право на замяна. Като за начало, мъжете от нашата група имаха възможността да се включат в традиционния танц на масаите Адуму. Със сигурност местните ни доказаха, че белите не могат да скачат. Влизайки в селото, получихме музикален поздрав и от женската част от племето. Don't worry about it. So, man fence the village for Ebanau to be easy, protecting animals in the middle of the village here. Our animals sleep in the middle of the village here during the night. So men do security for them. More dogs in the family. Maasai's use dogs as alarm. When the dogs barking, shouting, we come out with weapons, knives, spears, arrows, to keep wild animals away from our home. Maasai are nomadic. They move from one place to another as they finding a green pasture for their animals. Maasai still practicing polygamous system in their community. They still married in more than one wife. So men to look after the animals, to provide food for the family, and to do security too. And the ladies
to build houses for the families and to taking care of the babies. Do you have any question that you want to ask about us? Anything you like? How many people sleep in one house? It depends on how many children you have. If this house, mama have 9 children, or yeah, a lady can have more than 10 children here. Where do you cook? Okay, I will show you. One mama, one house. Yeah, one mama, one house, and her children's inside. The school is up there, the building's up, down of the mountain. You see the building there? Yes, yes. That's our school. Community school, no government. Community. So, any question? So, do you have any questions? Where do you guys like you're taking a bath? Do you have water? In the river. In the river. In the We river. take shower in the river. We go bush toilet in the bush. Yeah. Okay. So let's see the house. Мама мия. Верно ли там ще влезем? So houses are made of sticks and mud. Let's build houses for the husband. So to become a if you have Maasai husband, you need to build a house for him. If no house, go back to Bulgaria. So one house take 5 months to build, but it can last for long. 20, 30 years, the house fall down. Then the owner start making new. 30 years. 30 years, house fall down. Then you start making new. So welcome in all. Един да остане нещо, ако се случи, Yeah, this is children's. There is Papa Mama bedroom. It's really warm here. It's okay. Okay, you can stay here. No problem. Кухнята. Тук е детската. Да. Ако искаш, ела тук. Тя че нещо му полази. Сторно обширна работа, хубава. Трима човека се разминаваме тук в коридора. Тук мама и тати правят каквото правят, а тук се гледат другите яйца. Чистотата, искреността и непринудената радост в детските очи винаги могат да стоплят сърцето ти, независимо в коя част на света си. На втория ден от сафарито успяхме да видим магичният изгрев над саваната. За кенийците образованието е задължително, въпреки че се налага да ходят ежедневно по няколко километра пеша. Отправихме се към Найроби, който в сравнение с останалите неща, които видяхме, ни изглеждаше доста космополитен и развит. Да, тръгваме си от Найроби, отиваме към Укунда. I know we could have been
Да, снимам. Последни слизащи от самолета се възползвахме от възможността да влезнем в пилотската кабина и дори да се снимаме. Bye. Насладихме се на последния тропически залез, а на сутринта казахме чао на нашите приятели маймунките. Има лента, да. Цветни става, да. Чао на Кения. Ето, може да се види вече как си тръгваме. За съжаление и със сълзи. Пътуването до Кения беше най-екзотичното ни и запомнящо се преживяване до момента. Виждайки крайности, крайна бедност, крайно опасни животни и в същото време толкова усмихнати и радващи се на малките неща хора, разби на пух и прах представите ни за кенийците и ни обогати не само културно, но и духовно. Там, където завършва всяка наше пътуване, е да отбележим на картата къде сме. И може да си пуснете Цар Лъв след сафари, едно уникално преживяване. Те стане като препиеш цяла нощ. Те са стари децата на бабата и дядото, са си почиват. Айде скачвам! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Не така, скачаме! Исусе, а? Слушай, братле. You know this? Jumbo, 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 jumbo. Like yours. Yeah, like yours. Доста. Те са два реда тировете, да. Защото е на държавна работа заради той. Неква отстъпка за някаква друга екскурзия. Защото е рекал Хамна седмица. Айде, ау! Ау! Колко жамбо!